Здравей, Моника, аз съм Галинкация Ферлепа. Обичам те, Моника. Ей, Владо, ти си един шибан педерас. Защо си изневерил на Моника? Ти си един шибан педерас. Когато те срещна, ще ти откъсвам главата и те накарам да стана с копеле. Някой друг ме опита, но защо ли? Искам те всеки миг, всяка нощ, всеки ден. Аз съм Ера Ферлепа, копеле! Моника, обичам те и винаги ще те обичам. И за мен си много красива. Обичам те, Моника. Ще те лижа. Обичам те.